Така, здравейте отново и пак съм аз. Следващо хоби. Това го правя в студените дни, в които няма как да се работи, защото температурите не отговарят за строителните дейности, които извършвам аз. Това е пресят вече пясък, който с него би трябвало да има малки дребни златинчици. Предвид, че нашата държава е богата на такива природни ресурси, това нещо тук вече е най-финното. Както виждате, има доста черен пясък, който всички златари, които се занимават с това нещо, знаят. Абсолютно всичко съм го преминал първо през импровизиран цедак за пара, за тиган, нещо не знам какво е. После го минах през това червеното сито, което е пак доста финно. След това преминахме на ето този етап, който е още по-фин, не знам колко микрона е, милиметра или там каквото и да е. След това го преминах през този цедак, който е още по-фин. И накрая вече през това нещо, което, как да кажа, почти и вода не минава през него. Много е дребно. Много дребно. Наистина. Имаше един друг етап, който го минавах с гивгир, така наречения. Едрина 5 мм, за да мога да премахна най-едрите частици. И сега започвам постепенно с лихенчето, по-малко и ще видим какъв ще бъде крайният резултат и какво ще излезне като материал, като злато от ето това. Тази кофта тук въпросната е един друг мой проект, който ще ви покажа в последствие. Откраднал съм идеята от друг ютубър, който живее в някаква далечна държава, който нямат електричество и използва изцяло закона на физиката, за да си напоява нивата, но доста интересен метод. Аз го преработих по моя си начин и този проект ще ви покажа, няма проблем. Сега в момента използвам кофата да си сядам на нея, понеже съм строител и ми е супер удобно да си стоя на една кофа. Даже в повечето случаи ми е по-удобно от диван, стол или каквото е да било. Ще ви пусна резултати малко по-късно, да видим какво се случва. Лек ден!